Прошка. Wow. And he did more than that. И той направи повече от това. He did more than that. Той направи много повече от това. You can mark your finger on that page, maybe hold the corner or something. По някакъв начин си задръжте тази страница, отбележете си. Because we may go back and forth. Next, I want you to сега ще look обърнем на един друг стих. at Romans chapter 6. В Римляни 6 глава. Whoa! Verse 6. 6 стих. Wow! Oh, Ramarake, Rama, Samba, Rama, Shanga, Rama. Shamba. Romans. Римляни. Romans. Can you help them find? Make sure they know. Romans chapter 6. 6 глава на Римляни. 6 стих. Mark it, underline it, memorize it, eat it. Eat it. Запомнете го, яште го този стих, отбележете го, пийте го, яште го, мляскайте здраво. Shamba. Do whatever you need to do. Каквото искате да правите. Get it in you. Но само да влезе в това. Feast on it. Пирувайте с този стих. Inject it in your veins. Инжектирайте си го в вените. Underline that verse, Romans 6, verse 6. Може да си подчертаете този стих, Римляни 6 глава 6 стих. Rome. Rome, this belongs to you. Това принадлежи на теб. Wow. Verse 6. Romans 6:6. 6 на Римляни. We know Като знаем, that our old self че старото ни естество was crucified with him беше разпито с него, in order that the body of sin за да се унищожи, might be brought to nothing. за да се унищожи тялото на греха, или в друг превод, за да бъде тялото на греха направено на нищо. Wow! Brought to nothing. Да стане на нищо тялото на греха. So that we would no longer be enslaved to sin. За да не бъдем вече поробени на греха. Wow! Да не робуваме вече на This греха. verse I think we could speak on for 10 years. Мисля, че върху този стих можем да говорим в продължение на 10 години. We have about 10 minutes. Но имаме още само 10 минути. Wow! But did you notice Забелязали ли сте the word in there? думата тук? That same word. We know that our old self Тук се казва, знаем, че нашето старо себе или старото ни естество. In other translations, there's words used to describe this old self. В други преводи се използват различни думи, обясняващи това старо себе, тая стара същност. The King James or the original Greek may say old man. В King James или в оригиналния гръцки се казва старият ни човек. It could also say old nature. Може също да се каже старата ни натура, старото ни естество. This one says old self. А тук се казва старо или вехто естество, старото ни естество. Some say the corrupt nature. Някои преводи казват нашата покварена природа. We could say the rotten heart. Можем да кажем нашето прогнило сърце. Yeah. Anything, everything, and anything in you that is rotten. Всичко в теб, което е загнило, прогнило. That contaminated inside. И което те осквернява отвътре.
Everything in you that's not touchable by Christ. Всичко, което е вътре в теб, което не е недосегаемо за Христос. That's what was crucified on the cross. Точно то беше разпнато на кръста. If you notice the word, it should be that same word, co-crucified. Ако забелязвате там думата, трябва да имате същата дума, съразпнат. Is that you find that in your Bible? Co-crucified. He said yes. David said yes. He saw it there. Co-crucified. Съразпнат се. Да. No, exactly. Huh? No, exactly. Not exactly. Разпът с него. We've written it in the new В translation. новия превод така сме го написали ние. Well, it's in the new one В here. новия превод тук трябва да го има. But from George's old Bible. So we have two witnesses in the scripture. Така че имаме две свидетелства и доказателства от писанията. The Apostle Paul says, I have been co-crucified with Christ. Апостол Павел казва, съразпнах се с Христос. In the book of В Galatians. Галатяни. To the church in Rome, he says the same thing, И към църквата в Рим казва същото нещо, expressed with a few different words. но го изразява с няколко различни думи. He says, we know that our old self Казва, знаем, че нашето старо седе was co-crucified with Christ. беше съразпнато с Христос. Да бъде тялото на греха напълно унищожено и да стане на нищо. We have to be able to define what is that body of sin. И ние трябва да можем да определим какво е това тяло на греха. You need to ask him, Трябва да го помолиш него, because whatever it is, защото каквото и да е, the cross made it nothing. кръста го направи на нищо. If it used to have some power, Ако то преди имало някаква сила, it has no power anymore. вече няма никаква сила. That's what the Bible Това says. казва Библията. The cross of Christ, Кръстът на Христос, because you were crucified with him, и понеже ти беше разпнат и съразпнат с него, has separated you те отдели once and for all веднъж за винаги from that old nature. от това старо естество. Wow! He had to do that work Той трябваше да извърши тая работа, because it was the Father's will защото това беше от волята на Отец, that he would have worshipers, той да има поклонници, that he would have worshipers that worship him in spirit and truth. да има поклонници в Отец, които да му се покланят в дух и в истина. Because he is a spirit. Защото той е дух. Wow! And in order to fellowship with him, И за да можем да имаме общение с него, he has to give you of his own spirit. той трябва да ти даде от своя собствен дух. But if you have a corrupt nature in you, Но ако вътре в теб имаш покварено естество, he can't live with you. той не може да живее заедно с теб. So he changed everything. Затова промени всичко. Oh! He didn't try to just make a little, scrub you, Опита се малко да те изтърка, change your clothes or да ти something. промени дрехите. He had to remove the old Той nature. трябваше да премахне изцяло старото ти естество. He had to take it all out like a root. Трябваше като един корен да го изкорени от тебе и да го изхвърли. So he could fill that new place За да може да изпълни това ново място with his spirit. със своя дух. In the place of that old nature, И на мястото, където преди си имал старо естество, the Bible